Ще помоля вече да запазим тишина, да седим на столовете, да се настроим за това, за което сме се събрали. Радвам се, че сте отделили време, за да дойдете да размислим върху основни неща, които касаят човешкия живот. Всъщност въпросът, който е поставен, еволюция или сътворение, е въпрос за смисъла на човешкия живот. В крайна сметка, кой е моя прародител? Кой е този, който ми е сътворил или откъде съм произлязал? Ако един разумен човек не си зададе точно този въпрос, какъв е смисъл изобщо на неговото съществуване? Затова тематиката, която поставяме, еволюция или сътворение, считаме, че е основна тематика, която би трябвало да занимае човешкото съзнание. Виждаме, че идеята за еволюцията е широко застъпена в днешните научни кръгове. Считаме, че това е един изключително спорен въпрос. На еволюцията се противопоставя така наречения креационизъм. Или това е идеята, че има някой, който е обмислил нашето създаване, някой, който ни е сътворил и вярваме, че това е Създател, нашия Бог, който е Създател. Тази проблематика между науката и вярата, от друга страна, е обект на едно много широко изследване, което искаме да представим тази вечер пред вас. Трябва да я кажа, че в двете посоки се дават много аргументи. Ние искаме да представим аргументите на креационизма или аргументите на сътворението, че има една творческа сила, разумна, която не остава на случайността този свят, а го е направил такъв какъвто е и го поддържа такъв какъвто е. Големият спор за произхода на света, дали сме продукт на еволюция или сме сътворени от Бога, така иначе ще остане винаги обект на вяра или на някакви научни разбирания. Първите три вечери, които ще бъдат пред нас, които предстоят пред нас, наш лектор ще бъде господин Агоп Тахмисян. Вие всички имате една покана в себе си, тя е дадена. Дали сме я, за да може по нея да се водите каква ще бъде същността на лекциите, които предстоят. Тази вечер е творение или творец, сътворение или еволюция утре вечер, геология и библейски потоп е в неделя и четвъртата лекция е теистична еволюция. Това е интересно заглавие, предполагам, че с времето ще разберете смисъл на повечето от нещата, които са заложени като тематика. Ще отделим по-късно време и за това, но ми се иска тази вечер да ви представя лектора Агоп Тахмисян. Той е изтъкнат български теолог, лично аз го познавам поне от 25 години, слушал съм изключително много негови лекции. Той е автор на книги, които са с много висока научна стойност. Библейска космология, т.е. космологията по гледна точка на свещеното писание, геология и библейски поток, основни учения на Библията, библейски апокалипсис, съдбата на земята. Това са книги, които може да намерите и отвън, ако някой това желая да ги притежава. Но тематиката, която ще разгледаме тези дни, касае основно въпроси, свързани с еволюционния потенциал на мутациите, адаптация и микроеволюция, палеонтология, фосили, междинни форми, геологични доказателства за всемирния поток в отаишните пластове. Тоест, ние ще видим какво науката говори за библейското становище по отношение на началото. Как е станало самото начало. Повече от това мисля да не ви говоря. Освен това, след края на лекцията, вие ще може да погледнете нещо, което ще ви остане като спомен от тази лекция. Тоест, кратък синтез на това, което господин Агоп Тахмисян ще говори тази вечер. Но повече предполагам, тази вечер ще ви каже той. Идеята е да говори малко повече от половин час, след което да даде възможност за въпроси, такива каквито вие имате, обсъждания, които могат да бъдат интересни за вас, след което сме приготвили кратка почерпка за всички присъстващи. Сега ще поканя лектора, гостговорителя тази вечер, господин Агоп Тахмисян.
Драги приятели, добър вечер и от мен. Радвам се, че тук в тази чудесна зала можем да мислим по тези фундаментални въпроси на живота. И така, първата беседа, както е съобщена в поканите, е озаглавена Творение и Творец. Самото заглавие показва, че има логическа връзка между творение и Творец. Щом съществува някакво творение, щом съществува нещо, то трябва да си има свой създател, свой Творец. Един от най-големите атомни физици на 20 век, Макс Борн, към края на живота си, написа една много интересна книга, озаглавена "Моят живот и възгледи". Тя беше преведена и на български. Аз искам да ви прочета в началото само един кратък пасаж от тази книга. Той пише така: "Позволете ми да кажа няколко думи за себе си и за атома. Ние, атомът и аз, бяхме съдружни до съвсем скоро. Аз виждах в него ключ към най-съкровенните тайни на природата и той ми откри величието на творението и Твореца." Подчертавам точно това. Макс Борн казва, че материята, атомът му е открил величието на творението и Твореца. Споменава и двете неща. Ако си спомним нещо за големия скептик от времето на Френската революция, Франсуа Волтер, той не е бил пълен атеист, но се е съмнявал в много неща. Той казва: "Светът ме затруднява и аз не мога да мисля, че този часовник съществува и няма часовникар." Той има предвид, разбира се, метафорично часовника на Вселена. И след това Волтер добавя: "Атеистите и до ден днешен не са отговорили на тая мъчнотия, че един часовник доказва своя часовникар." И така, драги слушатели, щом има творение, трябва да има и Творец. Няма творение без Творец. Обикновено светският човек, невярващият човек, изучава творението. Изучава този свят, който ние виждаме с сетивата си, строим различни уреди научни, с които изследваме небето, земята и така нататък. Но вярващият човек, религиозният човек, минава отвъд творението и търси Твореца. И ние сме всъщност религиозни хора, и отвъд това чудесно творение ние търсим и Твореца. Всичко, което съществува, си има свой създател, свой автор. Нищо не се появява случайно, от само себе си, без някаква причина. Всяко нещо си има причина. Вземете, например, знаменитата Айфелова кула в Париж. Ако някой от вас е имал възможността да посети на Айфеловата кула, Айфеловата кула не се е построила сама. Тя е построена от знаменития френски инженер Густав Айфел. Или вземете, например, 9-та симфония на Бетовен. 9-та симфония на Бетовен не е една така игра на тонове. Тя е създадена от великия Лудвиг ван Бетовен. И ние можем да обобщим това. Всичко, което съществува, си има твой създател. Сградите си имат архитекти, машините си имат инженери. Всяко нещо си има свой създател, свой Творец. И ако обобщим това с думите на големия мисионер и богослов апостол Павел, ние можем да прочетем тук посланието на апостол Павел към евреите, 3 глава, 4 стих. "Защото всяка къща се строи от някого, а този, който е устроил всичко, е Бог." Кратко и ясно апостол Павел подчертава това. Всяка сграда се строи от някой човек. Сградата не е резултат от натрупване на тухли, вар и пясък и да се самосъздаде. Има си архитект, има си строителен инженер. Изобщо самосъздаването крие в себе си
нещо съвсем нелогично и не може да се приеме разумно. Самосъздаването всъщност крие в себе си абсурдната идея на действие преди съществуване. И това всъщност е алогично и ние не можем да го приемем. И така, ние казваме, великата първопричина за всичко съществуващо е Бог. Затова и Библията започва с тържественото изявление. Първият стих на Библията. В начало Бог създаде небето и земята. Този текст изтъква, че Бог е преди всичко. И че Той е първопричината и единствената причина на всичко съществуващо. Абсолютната първопричина на всичко съществуващо. Някой път се задава нелогичният въпрос. Добре, ако всичко е сътворено от един Бог, Него кой е сътворил? Големият български богослов доктор Димитър Пенов в студията си за произхода и целта на света казва, че такъв въпрос е обиден за ума на питащия. Защото такъв човек показва, че не може да мисли логично. Защото когато ние приемем, че Бог е първопричина за всичко съществуващо, тогава логически нямаме право да питаме, а кой е създал първопричината? Защото ако първопричината е създадена, тя вече не е първопричина. Още веднъж. Когато ние приемем, че Бог е абсолютната първопричина за всичко създадено, тогава логически нямаме право да питаме, а кой е създал първопричината? Защото ако първопричината е създадена, тя вече не е първопричина. И така, Библията декларира, че Бог е абсолютната първопричина за всичко съществуващо в цялата Вселена. И тук можем да прочетем един знаменит текст от книгата Псалми, Псалом 90, първи и втори стихове. Псалом 90, първи и втори стихове. Господи, Ти си ми бил обиталище от род в род, преди да се родят планините и да си дал съществуване на земята и вселената. От века и до века Ти си Бог. Преди да си дал съществуване на вселената. От века и до века Ти си Бог. От века, т.е. от миналата вечност, от минус безкрайност, до века, до бъдещата вечност, до плюс безкрайност. Ти си Бог. Разбира се, ние не можем да си представим нещо, което няма начало и няма край. Защото всичко тук на земята има начало и край. Ние сме свикнали с понятията начало и край. Ние не можем да си представим какво значи миналата безкрайност. Не можем да си представим какво значи бъдещата безкрайност. Бог е абсолютната първопричина. Той съществува от миналата безкрайност до бъдещата безкрайност. Той няма начало. Да продължим сега нашите разсъждения по-нататък. Да прочетем първия стих на Библията. Битие, 1 глава, първия стих. Така започва Библията. В началото Бог сътвори небето и земята, което означава в някакво далечно начало. Ние не знаем кога е било това. Библията не уточнява. Но в някакво далечно начало тази висша интелигентна сила, която ние християните наричаме Бог, е започнала да създава, да твори материалния свят. В едно далечно начало. Всъщност, драги слушатели, тези първи слова на Библията отричат древното и съвременно разбиране за вечността на материята. Библията ни казва, че материята не е вечна, че е имало време, когато тя не е съществувала, Вселената не е съществувала. И този велик Бог е започнал да твори материалния свят. И може би този първи стих е най-доброто разбиране за отношение на материалния свят. Тук е изложена внушителната истина, че Бог не е бил задължен към някаква предварително съществуваща материя. Той не е бил зависим от някаква
предварително съществуваща материя. Може би един от най-големите живи космолози днес е Стивън Хокинг. Не знам дали сте чували за този човек. Той е много тежко болен човек, той е целият парализиран, само пръстите му работят, но има знаменит ум. Стивън Хокинг преди няколко години написа няколко книги и първата му книга, Кратка история на времето, стана бестселър. Тя се разпространи в целия свят. Тя беше преведена и на български език. Познаваме съдържанието на тази книга. Учените напоследък, специално космолозите, все повече признават, че съществуването на универса и живота изисква невероятно финна, много финна, прецизна настройка на някои константи и на някои фактори. А показва, че още от началото е необходима висша интелигентност, за да се създаде този свят, да се създаде и живот. И в тази своя книга Стивън Хокинг разглежда един от тези фактори. Той казва, ако скоростта на разширение една секунда след големия взрив би била по-малко от 1 на 10 на 17 степен, това означава единица с 17 нули. Изключително малко. Като в началото е станал този голям взрив, поне днес космолозите приемат това, че някога материята на цялата Вселена е била събрана в едно много малко пространство от няколко кубически сантиметра, станало е нещо, което космолозите наричат големия взрив, и е започнало разширяването на материята във всички страни с огромна скорост. И той казва, ако в първата секунда, след като е станал този голям взрив, скоростта е била много малко по-малко, изключително малко по-малко, 1 на 10 на 17 степен, тогава Вселената би реколапсирала и би се върнала в първоначално състояние и не би могла да съществува. Обратно, ако началната скорост на разширението беше малко по-голяма, изключително малко по-голяма, не можеше да се кондензира материя. Материята ще да се разпилее и не можеше да се създадат звезди, светове, галактики. Да. Значи, както виждате, днес космолозите ни казват всъщност, че за да съществува универса и живота, всички фактори трябва изключително прецизно да бъдат направени. Изисква се висша интелигентност. И затова, малко по-надолу, Стивън Хокинг заключава. Той казва, би било много трудно да се обясни защо Вселената е трябвало да започне по този начин, освен като акт на Бога, който е възнамерявал да създаде същества като нас. Някой път Стивън Хокинг се опитва да мине без Бога, но рано или късно и той признава това в своята книга Кратка история на времето. Той казва, би било много трудно да се обясни защо Вселената е трябвало да започне по този начин, освен като акт на Бога, който е възнамерявал да създаде същества като нас. Наблюденията показват, че всяка секунда от галактични ядра и от квазарите, това са огромни обекти, които се намират на огромно разстояние, все още не знаем какво представляват, се отделят чудовищни количества енергия. Чудовищни количества енергия. И руският учен Комаров в своята статия «Геометрия на Вселената» казва: оказа се, че вакуумът е способен да ражда елементарни частици, да ражда вещество. И той казва, частици от нищото, както показват изчисленията, в района на гравитационните взривове съществуват области, в които от гледна точка на съвременната физическа теория въобще няма нищо. Нито вещество, нито пространство, нито време, нито движение. Но от друга страна, колкото и да не се вижда странно, удивителните области, за които става дума, съществуват напълно реално и сякаш именно на тяхната граница започва историята на обекта. С други думи,
Създава се впечатлението, че в случая в нищото настъпва някакъв процес, от който възниква нещо. Разбира се, ние вярващи, от Библията считаме, че този велик Бог твори създава материалния свят, твори планетите, звездите, галактиките и така. Но един невярващ човек може да напише само това. Впечатлението ми е, че в нищото се създава нещо. Нека сега, драги приятели, да преминем към Библията, към Свещеното писание и да видим какво ни казва Библията за създаването на материална субстанция. Аз тук ще прочета два текста. Най-напред Псалом 33, 6 и 9 стихове. Псалом 33, 6 и 9 стихове. Чрез Словото на Господа станаха небесата и чрез диханието на устата му цялото им множество. Защото Той каза и стана. Той заповяда и се затвърди. Този пасаж ни казва, че чрез Словото на Бога всъщност се е създало всичко. Какво означава това Слово? Старият завет е написан в оригинал на еврейски език, новият е написан на гръцки език. Всъщност, гръцката дума за слово е логос. Логос означава отделяне, еманация, излъчване. Значи можем да си представим, че Бог е един грандиозен източник на енергия. Той излъчва енергия, която постепенно се превръща в атоми, молекули, в светове, галактики, звезди и така нататък. В книгата на пророк Даниил, в Стария завет, имаме така известна идея, една картина, която може да ни даде известна идея в това отношение. В книгата на пророк Даниил, в 7 глава, четем в 9 и 10 стихове. Гледах, докато бяха положени престоли и старият под дни седна, чието облекло беше бяло като сняг и космите на главата му като чиста вода. Престолът му огнени пламъци и колелата му пламтящ огън. Огнена река излизаше и течеше пред него. Милион служители му служуваха и мириади по мириади. Един мириад означава 10 000. Мириади по мириади, десетки хиляди по десетки хиляди, това са милиарди, стояха пред него. Съдилището бе открито и книгите се отвориха. Тук, драги приятели, имаме една знаменита сцена на небето, където Бог Отец, наречен тук Старият по дни, е върховният съдия на Вселената. Ангелски същества, милиарди ангелски същества му служат. Той е седнал на своя престол. Разбира се, тук има някои неща, които са само символи и метафори, чието облекло беше бяло като сняг. Не бива да си представяме, че Бог е човек, който има някакво облекло, но това са все символи на Неговата святост, Неговото величие, космите на главата му като чиста вълна, говори за Неговата древност и така нататък. Но обърнете внимание, престолът му огнени пламъци, колелата му пламтящ огън. Огнена река излизаше и течеше пред него. Разбира се, пророк Даниил живее около 6 столетия преди Рождество Христово. Понятието енергия не е съществувало тогава в умовете на хората. Понятието енергия съществува в последните само няколко столетия, въведено от великите учени Галилей, Нютон и Кеплер и така нататък. Даниил вижда всъщност, че от Божеството се излъчва, той познава само понятието огън. Няколко пъти споменава огнени пламъци, пламтящ огън, огнена река излъчва от него. Тези мисии дават някаква идея, че наистина от Божеството се отделя някаква грандиозна енергия, която в последствие се превръща в материя. Съвременната физика всъщност откри тази прочута формула на Айнщайн. Енергията е равна произведението на масата и
квадрата на скоростта на светлината. Енергията е равна М по С на квадрат. Масата по скоростта на светлината на квадрат. Можем да вземем някакъв обект. Ето, вземете, например, сега това. Енергията, която се съдържа в това тяло, може да бъде изчислена, като се има предвид масата, колко грама маса, колко тежи, и се умножи по скоростта на светлината на квадрат. Ние ще получим пълната енергия, която съществува в това тяло. В посланието на апостол Павел към римляните, 4 глава, четем в 17 стих. Както е писано, направихте отец на много народи пред Бога, на когото повярва, който съживява мъртвите и повиква в действително съществуване онова, което не съществува. Тази последна мисъл. Бог повиква в действително съществуване онова, което не съществува. Или, както обикновено се казва научен език, креацио екс нихило на латински, което означава сътворение от нищо. Разбира се, това не можем да го поберем. Ние не можем да си представим сътворение от нищо. Нали? Но както виждате, и съвременната космология, и Библията ни водят към тая идея. Разбира се, ние казваме, за нас сътворение от нищо, за Бога всъщност сътворение от самата Негова същност. Да продължим сега нашето разискване. Сътворение чрез Божието Слово. Какво трябва да бъде нашето отношение към този Творец, към този величествен Творец, към тази първопричина на всичко съществува? Какво трябва да бъде нашето отношение? Когато четем последната книга на Библията, именно книгата Откровение, 14 глава, там се говори за последната вест, която Бог изпраща до човешкия род. Ние наричаме тройна ангелска вест, защото това са 3 последователни вести, които изпраща небето чрез 3 ангели. Тук в нашата тема ние се нуждаем да прочетем и да разберем съдържанието на първата ангелска вест. Тези 3 ангелски вести днес, драги приятели, звучат в целия свят. Хиляди радио и телевизионни станции в целия свят, нон-стоп, по 24 часа на денонощие, всъщност проповядват тази тройна ангелска вест на всички езици. Това е всъщност последната вест на милост, но и на предупреждение, последната вест, която Бог изпраща до загиващия човешки род. Аз искам да прочета сега текста на първата ангелска вест в книгата Откровение, 14 глава, 6 и 7 стихове. И видях друг ангел, че летеше сред небето, който имаше вечното благовестие, вечното Евангелие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ, племе, език и хора. Той каза със силен глас: бойте се от Бога и му въздайте слава, защото настана часът, когато Той ще съди. И поклонете се на този, който е направил небето и земята, морето и водните извори. Тази вест всъщност призовава цялото човечество да остави поклонението на своите идоли, на материята, на парите, на материалния свят и да започне да се покланя на Твореца на всичко това. Защото в края на краища ние ще се покланяме или на творението, или на Твореца. За съжаление, днес по-голямата част от човечеството се покланят на творението, на материята. За тях материята е всичко. За тях това, което те могат да имат и да притежават, е всичко. Но Библията ни призвава да оставим всичко това и да започнем да се покланяме на този, който е създал материалния свет. Почитане, признаване, почитане и поклонение на Твореца. Драги приятели, трябва да отбележим, че църква на адвентисти от 7-я ден, още от основата си през 19 век,
и до ден днешен е дала много сериозен принос към научното изследване на сътворението, на креационизма, сътворение. Нали, ние имаме или еволюция, или сътворение, но по този въпрос ще говорим утре вечер, ако Бог ни помогне. Утре вечер темата ни ще бъде еволюция или сътворение. Но трябва да кажем, че трябва да избираме, да почитаме или творението, или Творец. Или материята, или Бог. Защо ни е необходимо богопознание? Защо ни е дадена Библия? Библията или Свещеното писание. Тя е преведена на днес. Данните ми са от 2013 година, 2900 и няколко езици и нарече. Практически всеки жител на планетата може да чете вече Библията на своя роден материален език. В Библията ние имаме Божията вест. Бог ни казва всичко, от което се нуждаем. Той ни казва защо сме се родили, какъв е смисъл на живота ни, какво ще стане с нашия свят, каква ще бъде нашата съдба. Библията е Божието писмо до човешкия род. Бог ни обича, изключително много ни обича и иска да ни каже онова, от което толкова много се нуждаем. Да ни даде тези познания, които ще определят бъдещето на нашия живот, съдбата ни ще определят. Ние трябва да го познаваме по-добре. Разбира се, в Вселената ние виждаме някаква висша интелигентна сила, но по-добре можем да го опознаем в Неговото Слово. Както някога големият руски учен Ломоносов е казал, Творецът е оставил следите си в две велики книги. Той казва природата и Библията. Ломоносов продължава и казва, в природата Бог е посочил своята мощ, своята сила, своето творчество. А в Библията Бог е посочил своята воля, своята мъдрост. Така че по-добре можем да опознаем този велик Бог, ако започнем да изучаваме Свещеното писание. Може би по-нататък нашия пастор ще организира това системно изучаване на основните учения на Свещеното писание. Но тук искам да прочета посланието на апостол Павел към римляните, 1 глава, 20 стих. Понеже от създаването на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост, се вижда ясно, разбираемо чрез творение, така че човеците остават без извинение. Всъщност, Вселената, материалният свят е бил винаги най-добрият илюстратор на Божията мъдрост и мощ. Навсякъде, накъдето и да обърнем погледа си, и в микросвета, и в макросвета, растителния свят, животинския свят, Вселената, звездите, навсякъде виждаме вложена мъдрост. И апостол Павел казва, хората остават без извинение, тези, които не приемат Бога, са без извинение, защото Бог от сътворението насам, чрез това, което е създал, Той е посочил своята мъдрост и мощ. Ние можем да четем Неговата мъдрост и мощ именно в това, което Той е създал. Някога апостол Павел е проповядвал на древните гръцки философи в Атина. И в своята хубава реч, аз ще проша само няколко стиха от тази реч, тя се намира в Деяния на апостолите, 17 глава, да прочетем от 24 стих надолу. 17 глава, Делата на апостолите, от 24 стих надолу. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, като е господар на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. Нито са му потребни служения от човешки ръце, като че ли има нужда от нещо, понеже Той сам дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Малко по-надолу. За да търсят Бога, дано биха го напипали, намерили, макар че Той не е далеч от всеки един от нас. Защото в Него живеем, движим се и съществуваме, както и някои от вашите поети
Павел се обръща към древните гърци. Както и някои от вашите поети са рекли, защото дори негов род сме. Апостол Павел казва, че Бог е създал всичко това, за да можем да намерим този велик Бог, нашия небесен баща. Но въпросът ни е, защо трябва да го търсим? Дано биха го потърсили и намерили, казва апостол Павел. Защо трябва да го търсим? Защо трябва да го познаваме? Преди години срещам един мой съученик от гимназията. Той се занимаваше с философия. И аз му казах така няколко думи във връзка с вярата, религията, Библията. Той ми каза, тези неща изобщо не ме интересуват. Не са ми интересни тия неща. Драги приятели, защо трябва да се интересуваме от този Бог? Защо трябва да го търсим? Защо трябва да го познаваме? Когато Христос беше в Гецимания и произнесе своята знаменита първосвещеническа молитва, тя е дадена само в Евангелието от Йоан, 17 глава. И аз ще прочета този текст. В 17 глава на Йоан, 3 стих, Христос заяви пред своя Отец. А това е вечен живот. Да познаят Теб, единствения, истинен Бог, Исус Христос, когото си изпрати. Христос казва, че богопознанието е равнозначно на вечен живот. Защо трябва да го познаваме? Защото в края на краища от това познание, богопознание, зависи нашия живот. И временния, и вечния. И Христос казва, това е вечен живот. Да познаят хората Тебе, Великият Творец и Исус Христос, който си изпрати. Затова именно е абсолютно необходимо да познаваме този Творец, защото от него зависи съдбата ни, зависи вечната ни съдба. Но, драги слушатели, почитането на Твореца не означава само интелектуално признаване, че съществува един Бог. Да, има един Бог, има една висша сила. Истинското почитане на Бога не е само това. Истинското почитане на Бога, както бързам да прочета сега думите на Исус Христос, е да се съобразяваме с Неговото желание, с Неговата воля. Ние четем в Евангелието от Лука, 6 глава, от 46 до 49 стихове. Христос казва, и защо ме призовавате, Господи, Господи, а не вършите това, което казвам. Всеки, който идва при мен и слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като строеше къща, направи дълбок изкоп, положи основа на скала и когато стана наводнение, реката се устреми върху онази къща, но не можа да я поплати, защото бе здраво построена. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къща на земята, без основа, върху която се устреми реката и тя на часа рухна благодаря. И срутването на онази къща беше голямо. Христос казва на своите слушатели, наричате ме Господи, Господи, а не слушате това, което ви казвам. И той дава тая чудесна притча и казва, всеки, който чуе моето слово и го изпълнява, прилича на човек, който стои върху твърда скала. Могат да дойдат различни бури, разбира се, Христос говори тук метафорично. Да построиш своята къща означава да построиш своята личност, своя характер, своя живот и своето бъдеще. Прилича на човек, който стои върху здрава скала. Могат да дойдат много бури, могат да дойдат много нещастия, много болести, много страдания. Всичко може да дойде. Но ако тя е построена в здравата скала, няма да рухне. Тя ще остане за винаги. Но ако живота, който строим, всъщност е на пясъчна основа, когато дойдат големите трудности, когато дойдат болести, дойдат страдания, тогава тя ще. Това, ако искаме да увековечим живота си, скъпи приятели, нека строим върху скалата Исус Христос. Това, което Той казва, е всъщност истина. Именно за това е необходимо да познаваме и почитаме този велик Творец. Ние сме към края на
нашата беседа тази вечер. В заключение, какво бихме могли да кажем? Всички наши разсъждения, логика, съвременната космология и Библията ни водят неизбежно към една велика първопричина. Един Творец. Създанието доказва своя създател. И от този фундаментален факт проистича и религията. Какво е религията всъщност? Религията това е познаване и почитане на този Творец. От фундаменталния факт, че има една велика първопричина, проистича и самата религия. Религията е почитане, познаване и почитане на Творец. Но видяхме, че истинска религия не е само теология, а и съобразяване на живота, постъпките с Божиите изисквания. Това означава един честен живот, един морален живот, един добродетелен живот. Това означава любов към доброто, любов към хората, любов към правдата, любов към истината, любов към всички хора. Да, в Библията Творецът е предал с пределна яснота своята воля. Ако приемем този Творец, живота ни ще бъде увековечен. Ако го отхвърлим, тогава животът ни всъщност ще спре да съществува. Искам да завършим нашите разсъждения с един последен текст от Свещеното писание, именно книгата на пророк Исаия, 45 глава, 22 стих. Това е един апел от Божия страна. Бог чрез перото на Исаия апелира към човечеството. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Това е Божият апел тази вечер и към нас. Да гледаме с вяра на този Творец, който е направил всичко за нашето добро, който ни обича изключително много, който е изпратил Спасител на земята. Е направил всичко, за да можем да се върнем отново при Него и към вечността, към вечното съществуване. Утре вечер, ако Бог ни помогне, пак в 19 часа, 7 часа вечерта, ние ще продължим и темата ни ще бъде еволюция или сътворение. Ще разгледаме накратко еволюционната философия, еволюционното учение и след това ще разгледаме подробно аргументите на креационизма. Нашите аргументи на учението за сътворението на света. Ако имате въпроси, може би ще се дадат някои въпроси, може да ги напишете на някои листи, да ми ги дадете. В началото на следващата беседа ще отговорим на въпросите 5-10 минути в началото, преди беседата. Ще се постараем да отговорим на въпросите. Благодарим за тази тема. Както разбрахте, това е въведителна тема. От утре ще се занимаем малко повече с наука, с аргументите както на еволюцията, така и креационизма, за да можем да ви съпоставим и да направим своя избор. Всъщност, кое е нашето начало. В отношение на въпросите ще се радваме да размислите и да зададете въпроси, на които евентуално ще се отиде време преди самата тема да бъде отговорена. Сега съм ще поканя госпожа Нина. Тя ще ви представи литература, с която ние разполагаме. Някакво съобщение ще направим. Искам да кажа, че тези от вас, които искат да бъдат още по-задълбочени, да научат повече за темите, които представя нашия семинар, препоръчваме няколко филма, които вие лесно може да намерите в YouTube. Също тази вечер ще създадем една Facebook група, семинар Сътворение или еволюция, ще се нарича тя, където ще ви качим. Филмите са Привилегированата планета. Там ще може да разберете много неща, за това колко неща трябва да се изпълнят, за да може да има живот на тази планета и как това едва ли е случайно. Младата възраст на Земята и на къде ни води доказателство. Втори ли пак? Само ако напишете заглавието в YouTube, тези от вас, които ползват YouTube, знаят, че веднага излиза няколко предложения от няколко канала, които са качили този филм. Привилегированата планета, младата възраст на Земята и на
води доказателството. А също това може да намерите и в нашата Facebook група Семинар сътворение или еволюция. Сега искам да ви покажа един куп книги. Едно въпрос. Филмите са субтитрирани? Да, аз съм... значи, ако ги напишете на български, ще излезат с субтитри. Тези, които ще качим в Facebook групата, ще бъдат с субтитри. Да. Даже на къде ни води доказателството, мисля, че така е филма на български, макар че това не е много точно, нали, като превод, но така. Другото, което искам да ви кажа е, че навън има два щанда. Има също маса с почерпка, има вода, но има два щанда с литература. На първия бях аз, отново ще застана там, където ви подарих брошурата, която е свързана с основната тема на семинара и резюмето на лекцията от тази вечер. Следващите 3 вечери също ще ви дам възможност да получите по едно резюме, за да си ви остане. Също при мен има 2 книги за подаряване. Не сте длъжни да вземете, но ако искате. Това е Библия за деца, одобрена от Министерството на образованието за преподаване на християнство от 1 до 4 клас. Ако имате малки деца, внуци, може да си вземете. Това е Нов завет. Това е част от Библията. Сега вие видяхте, пастор Тахмисян държи една голяма Библия. Това е цялата Библия. Тя се състои от 2 части. Стар завет и Нов завет. За подаряване се спонсорира от дарители, обичайно само Новия завет. Така че ако си имате това вкъщи, голямата Библия, вие имате и тази част вътре. Но ако нямате, или ако просто искате да си имате Нов завет отделно, защото е лесен за носене и може да си го четете, когато сте на почивка, може да си вземете от безплатното издание на Новия завет. Тези двете са за подаряване. Този големия куп тук са книги за продаване. Няколко библии сме изнесли като цена според големината на буквите, меки, твърди корици. От 12 до 20 лева са цените на библиите. Ето една книжка, наречена "Археологията потвърждава Библията". Тя е спонсорирано издание на цена само 2,50. Тя говори за това, че персонажи от Стария завет всъщност са реално съществуващи етноси, царе, битки, за които може би до преди няколко десетилетия се е спорило дали са съществували наистина или това тук просто е сборник от митове и легенди. Се оказва, че са съществували. Тук са снимани съответните надписи, камъни, които са намерени в потвърждение на верността на библейския доклад. Приготвили сме 2 книги, които са от господин Тахмисян. Основните учения на Библията, ако искате да видите какво е писал той. Това е пълното издание, има и съкратено издание. Аз мисля, че това е по-добрият вариант, но както решите. Цените са, това е 5, а това мисля, че за 1,90 се предлага. Библейски апокалипсис е другата книга на Агоп Тахмисян, която разглежда специално откровението на Йоанн. И специално тройната ангелска вест, за която той ви спомена тази вечер. Тя мисля, че е 6, не се лъжа. Така, и ето едно спонсорирано великденско издание. Това е една и съща книга, пълно издание и съкратено. Издават се по Велик ден, за да може християните да подаряват на своите роднини, защото всеки християнин има нужда да храни душата си с духовна литература, живота на Исус Христос. Пълно и съкратено издание. Това е за 2 лева, това е за 1,40 лв. Цените са толкова малки, защото всъщност са правени книгите без всякаква печалба. Това е, което искам да покажа. Да, исках също да ви кажа, че ако си вземете Библия или ако имате Библия вкъщи, ви съветвам да си отворите. Извинявам се на тези, които познават Библията, но допускам, че може някой да не познава. Още първата книга, като отворите, тя се казва Битие, което означава произход. И може да прочетете първата и втората глава, те са за сътворението. И така ще ви бъде по-интересно утре. Ако прочетете още няколко глави, в други ден ще прочетете и за библейския потоп. Той е в 6 и 7 глава на Битие, съвсем в началото. Ако си вземете само това, вътре го няма. Тук е само Новия завет, а това е цялата Библия. Има тази част прочета. Това е което искате да кажа.
Аз отивам на моя щат и ви очаквам. Добре, благодарим за тези съобщения. За тази вечер лекцията свърши. Ще се радваме всеки един от вас да отдели време да се почерпи отвън с нещата, които сме приготвили. Може да пие един чай, може да пие минерална вода, ако има желание. Имаме още малко време, в което да ползваме тази зала. Така че спокойно разходете се малко навън, почерпете се и се запознайте с хората, които са в тази зала. Утре ви очакваме пак в 19 часа на същото място. Ще е следващата тема еволюция или сътворение. Приятна вечер. Айде да разкажем почерпи. До утре. Трябва